Нова телевизия, часът на Милен Цветков. Ало? Добър ден. Здравейте. Цветелин. Кой Цветелин? Оля? Вие днеска всичките сте днеска на черешата. Ало? Ало? Да. Ти мене обожаваш? Ти ме уважаваш ли? Аз те уважавам. Ти мене обожаваш? Вие двамата ме уважавате ли ме? Аз те уважавам. Ти мене обожаваш? Уважавам те. Викни по-още едно малко и стаме. Няма да ме прекъсва, защото... Какво ти? Няма да ме прекъсва, защото ме уважаваш. Уважавам, но не те прекъсвам изобщо. Да не си посмял да го прекъснеш, Милене. Човекът ще вдига тост за трезвеността. Уважавам, но не те прекъсвам изобщо. Оставаме с Милен Цветков за още ценни телефонни включвания. Ало, здравейте. Обама! USA! USA! Искам да кажа, че Америка доказа, че е демократична страна. Там могат да изберат и цар Киро. Ако цар Киро им стане президент, американците ще плуват в оригинално американско уиски от катуница. Искам да кажа, че Америка доказа, че е демократична страна. Там могат да изберат и цар Киро, могат да изберат и американския догран. Така де, все някой трябва да е гарант за американския етнически мир. Макар че се съмнявам да го изберат. Автобусите не могат да преплуват Атлантическия океан. Могат да изберат и американския догран, защото е Америка. И там Иван Костов може да бъде следващия президент на щатите. И ще си имат нова партия. Демократи за силна Америка. Иван Костов може да бъде следващия президент на щатите. В Америка наистина всичко е възможно. Нова телевизия, здравей България! Добре, нега този Роба ще бъде ли осигурен да върти кръга? Роба ще бъде осигурен, ама те па го избраха за президент на Америка. И той замина. Да, разбира. Ще трябва друг черен да вземе. Ще се намери. На това май му викаха черен хумор. Роба ще бъде осигурен, ама те па го избраха за президент на Америка. И той замина. Да, Ще разбира. трябва друг черен да вземе. Ще се намери. А ние да вземем телефонната слушалка и отново да наберем Милен Цветков. Ало, здравейте. Ало, здравейте, господин Цветков. Да, слушам ви. Говори, бай, брадър! Ей, Шмиргел, що ме прекъсна, бе? Дебил, ти ще ми дойш къщата да водиш на живо, ма ще тръгнеш на умряло. Дебил, дюбел. Ало, здравейте. Ало, здравейте, господин Цветков. Да, слушам ви. Говори, бай, брадър! Господин... Много смел човек е Милен Цветков. Ма не всеки се осмелява да затвори телефона на Бай Брадър. Бе, глупост! Нищо особено, Мария. Аз колко съм му затварял на Бай Брадър. Затварял си ти комбоче! Ще си ми спи! Ей, бурсук, престани да лъж, че ще сляза и ще накарам да изближиш дардонкиче на Балхарди Рапан или Рапон. Викай, адреналинкиче, че ме доса. Как ни чу? Бе, как няма да ни чуят? Това ма работа на него. Всяка вечер да слуша, да гледа. Рапона Рачко! И мускулата, Мария! Как ни щете да обяви, че адреналинките ще го обявя аз! И Ана, и Жана да ми искал кочат! Или искал чочат! Един гюбек, че да ми светли пред зоркеличе! Али ма пачи!